Повода за днешната пресконференция всъщност е от страна на клуба да дадем малко повече информация и детайли за предстоящия матч с Бока Хуниорс на 19 август. Да разкажем малко повече всъщност за историята, която води до този матч. От страна на клуба ние търсихме вариант за среща с един класен противник, свързан с отбелязването на 75 годишната от рождението на Георги Аспарухов. Дори тук в дискусии с привържениците на клуба сме обсъждали варианта за възраждане на идеята за провеждане на купа Георги Аспарухов. Така че, започвайки годината, ние се оглеждахме за възможност за едно такова знаково събитие в лятото, което да ни позволи да маркираме тая толкова важна за клуба годишнина. Тук искам да благодаря на Димитър Дамянов и от Moco Solution, които ни предоставиха шанса да се организира този матч с Boca Juniors. Ние с тях ще работим заедно по организирането на това мероприятие, където те ще бъдат в ролята на организатор. Това, което предстои на 19 август, не е контролен матч. Това ще бъде един истински състезателен матч, който е свързан с отбелязването така на пика на мероприятията, свързани с годишнината от рождението на Гунди. И аз, така, за да приключа с този кратък увод, искам да кажа, че името на Георги Аспарухов все още отваря врати. Без неговото име не смятам, че този матч ще да бъде възможен, което беше може би една от причините, преди която и Boca Juniors приеха да се възползват от тази възможност да дойдат в България и да играят с Левски. Но малко повече за организацията и за какво се е случило, сега давам думата на Димитър Дамянов. Здравейте от мен. Аз бих искал да на първо място да благодаря на тези хора от дясната страна на масата. Ще говоря много малко, след което ще им дам думата, защото това са хората, които има какво да кажат много повече от нас със сигурност. Относно събитието, което предстои на 19 август, както господин Иванов се изрази, това няма да е един приятелски матч. Няма да е един контролен матч. Аз мога да заключа, че няма да бъде и просто един матч. Целта, опита, който имаме, ние да направим едно истинско честване, да направим едно невероятно шоу, да направим нещо, което със сигурност Георги Аспарухов заслужава. Мача ще бъде черешката на тортата и ще бъде прекрасният завършък на един страхотен, надявам се, ден, в който всеки един да може да изрази своето уважение, респект и почет към тази емблема на българския футбол въобще. Що се отнася до Boca Juniors? Няколко дни по-рано ще изиграят матча с Барселона на Ноу Камп за турнира Хуан Дампер, след което ще дойдат в София да изиграят матча в почет на Георги Аспарухов. Мисля, че те първа ще има какво да се говори по организацията за целия празник, по това какво предстои да се случва на стадиона и извън него. Но сега бих искал да дам думата на госпожа Аспарухова. Аз много благодаря на Левски, много благодаря на господин Дамянов, много благодаря на всички, за които паметта за Георги Аспарухов е жива. Аз смятам, че той заслужава такава почет с целия си живот, с целия си талант, който е отдал на футбола и на Левски. И се радвам се, че предизвиква интерес и у вас. Толкова млади лица виждам пред себе си. Вие сте родени много след неговата смърт, но ето, че сте тук и се интересувате от това, което се прави в негова памет. Благодаря ви още един път. Спомени
не беше много отдавна, преди 56 години. На път за Чили се отбихме в Аргентина, Буенос Айрес. Спомена ми, нали, избледнява, но това, което беше там, не може да избледне никого. Играеме матч, което мене много ме учуди, че бехме се съгласили националния отбор да играе матч с Бока Юниорс. Като имахме предвид, че първият матч, който играхме на световното в Чили, беше с Аржентина, което мене ме озадачи много. Но въпреки всичко, като слезнахме, спомените ми остават, като слезнахме от рейса, публиката, един кордон, който ни посреща и ни пипаше, все едно някакви богове слизат, нали, от рейса, боговете на България, нали, някакви футболисти, защото за България малко се говореше и в футбола. И това първия матч, който играхме с Аржентина, всеки мислеше, че така ще ми е много леко. Не знам вие дали си спомняте, но матчът завърши 1-0 за Аржентина. Втория матч играхме с Унгария и загубихме 6-1. Това е гола, който Гунди вкара, нали, и първото участие на България на световно първенство. И третия матч завършихме 0-0 с Англия. Аз изпуснах гол. Можехме да ги бием. Последните минути, както и да е, това са отделни неща. Но спомена винаги ще ми остане, тъй като в Аржентина футбол е нещо велико. Нещо велико. И аз се радвам, че в чест на Гунди, нали, това велик отбор, защото велик отбор в Аржентина е Бока Юниорс. Има един друг, Индепендиенте. Ако сте чували, има и други отбори, които не мога сега да се сета, но това, което ще правят тук ръководителите за този матч, благодарност, че са можли да се свържат и да дойде този велик отбор тук. Желая успех на организаторите и предполагам, че стадиона трябва да се напълни, но това вече е отделен въпрос. Но вярвам, че самото име ще докара публиката на стадиона. Благодаря ви за това, че ме слушате. Господин Вуцов. Да, добър ден и от мен. Аз ще се опитам също да направя една ретроспекция на той, което съм се пазил дълго време да не разтърбявам, да не говоря. Срамувал съм се даже, притеснявал съм се по-точно от това, което, за което ще кажа. Освен това, виждам, че тук са много млади хора или бълшинството млади хора. И хората от тия, които знаят за тия неща, знаят от написаното в пресата и тия, които ги няма тук, са ги отнесли с себе си. За какво става дума? Аз ще говоря за световното първенство в Лондон 66-та година. Това беше второ участие на българския национален отбор на световни финали. Бехме попаднали в една не особено добра и приятна група, да не казвам най-силната, защото тя беше и най-силна, но не бих искал аз да квалифицирам. Една група от Бразилия, който знаем, няма да говоря нищо за Бразилия, тъй като ви повече знаете и от мен за Бразилия. Другите бяха Унгария, за тях ще кажа само 2-3 думи, че Унгария тогава не бяха тази Унгария, която беше преди 7-8 години от 66-та година, когато даваха облика на футбола в Европа. Отбор, който се ползваше с голям авторитет. И другият отбор беше и отбора на Португалия, който тогава изникна от недрата на не особено известните, но станали напоследък много известни, защото
се класираха в заключителна фаза на трето место. Взимаха сребърните, бронзовите медали. Беше съставен отбора им от много силни футболисти. Мисля, че то беше и тогава, ако не му казваха, но под прикритие се казваше и атомното нападение. То бяха много силни футболисти. С Августов дясно, на десния фланг, Симоес на левия фланг, Елзебио, който стана голмайстор на първенството и беше, не беше обявен за най-добър футболист. Най-добър футболист стана Боби Чартън тогава, но Елзебио беше неудовлетворение или незаписания голмайстор, но футболист на първенството. И другия човек беше капитана им на отбора, Колуна, който играеше малко по-назад от тях. И Торес, централен нападател. Това беше отбора на тогава на Бразилия, който стана трети, на Португалия, т.е. който тогава се класира в крайната фаза на трето место. Пак ще завърна назад. За какво идва речи при мен? Аз ще кажа нещо, което не е от най-обнадеждаващите за мен и в никой случай няма да събудя във вас някакво внимание. Пазвал съм се да не говоря за това нещо. Не ми е било приятно. Не съм бил възхитен от действието и поведението си, но така или иначе съм споделял някъде и определено трябва да кажа, че в началните години го приемах с изключително тежест, болезнено върху мен. Става въпрос за матча ни с Португалия. Матч, който ние загубихме с 3-1. Казах, кои са Португалия, няма да говоря повече. И матч, в който беше характерен с това, че аз бях един от голмайсторите на този отбор, който забих един страхотен гол, само че в нашата врата. Но така иначе беше много красив и много хубав. Това съм пазил да не говоря, не съм искал да си спомням за тия неща. Ще кажа отзад напред в нещата си. Когато се прибрахме в България след 3-4 дни, не мога точно да кажа колко, пристигнахме на летището в София и ако си спомняте, летището отпред имаше една тераса от първия етаж, където можеше излезат хората да посрещнат близките си или познатите си, които идват от самолета. Самолета го приближаваха по възможност по-близко, защото нямаше такива транспортни средства, като автобусите, които привозваха до КПБ-то. И когато наближих, вече се чуваха и приказки, подмятания, викания, радост, най-различни такива неща. Моя син, не това, който е тук, защото той тогава не беше приемал си, другия, по-големия. Беше в Ташкенто. Да, по-големия. Извика с всичка сила. Татко, що вкара автогол, бе? Бри и потънах от зимата. Викаме, от тук ме починаха. От тук ме починаха. Как ще изкарам нататък, не знам. Но така иначе, отмина и това момент. Какво да ви кажа за самия матч и за самата среща и за самото Божие наказание, което си направих аз. Това е за самия автогол. При резултат 0-0, първото полувреме, от лявата страна Елзебио проби, който повече играеше в дясно и центрира една полувисока, остра топка в нашето наказателно поле. Към нея се устреми Торес, който беше един превъзходен играч с глава. Играеше добре с глава, по-добре отколкото с крака. И аз исках да му припреча, да излезе пред него и да избия аз топката.
но така я избих, че я забих в нашата врата, така не спасявам и така красиво, както малко хора могат да направят. Аз не знам дали ако се мъча сега да го направя или тогава да бях правил опит и общо да правя, дали щях да постигна това, което постигнах в този гол. Така че това нещо е останало един спомен за мен, но аз разбирам добре целта на нашето събиране тук сега и на тази пресконференция, днес да казваме за нас си. И се извинявам, ако съм задълбочил малко повече нещата и съм изместил центъра на тежестта. Тук беше въпросът да говорим за действията и делата и отношенията и приятелствата и спомените за Георги Аспарухов. Аз не крия, ето тук е Величка, ние бяхме много близки семейни приятели и лични приятели. И аз в лагерите тогава бяха доста дълги. Правяха се по месец, по 3-4 дена и нагоре лагери за мачовете и пътуването и адаптацията преди това, когато тръгнахме, защото минахме от тук през Австрия, както и де. Това са подробности, но искам да кажа, че в тези периоди и в тези моменти аз спях с Георги в една стая. Даже някой... Мора? Повече, отколкото вкъщи. Да, повече. Ето и сега ми се казва това нещо. Е, ти спиш повече с Георги, отколкото с мен, с жена ми. Ми казваш това. След като отбелязах този красив гол, за който говорих преди малко, се прибрахме вечерта в едно малко хотелче в град Честър. Бехме между Ливерпул и Манчестър, се намира този град, извън града, едно сравнително прилично красиво хотелче. Е, аз бях в несвес. Си спомням и дали съм бил напълно адекватен, но тежко преживявах този момент. Искам да кажа нещо, което друг път съм го изтъквал като приказка само, а сега ще го илюстрирам с това, което действително беше вярно. При мен непрекъснато и неотделно стоеше моя съквартирант Георги Аспарухов. Гунди, който непрекъснато ми каше, майната му остави, не се достави, минало, останало, ще се оправи. Аз не, си знам моето. Наведе на главата и мъките идват до края, до върха на главата. Но така или иначе, той не ме оставяше непрекъснато да си говорим. И там, някъде в ресторанта, като отидехме и нещо на друго място, нали, той непрекъснато ми говореше за това нещо, че трябва да бъда човек, който да надживявам тия неща, които са станали и внасяше в мен едно успокоение. С тия неща искам да ви кажа нещо, което малко се знае или малко се пише, не специално за този случай. Но Георги Аспарухов, освен един брилянтен и голям футболист, беше и голям човек. Това мога да го гарантирам и не само с това, и с други факти, но сега да не го обременявам с тия работи. Той беше един човек, който умееше и знаеше как да общува с хората, как да възприема доброто и лошото и как да реагира много добре, въпреки че той беше по-малък от мен и от Сашо, но той повече укрутяваше и така държеше в тонус, отколкото ние него. Да кажа две-три думи за гола, ако ме интересува, сигурно ме интересува. Ще кажа, няма да го описвате много, нали? Ето вече това е за да. Елзебио проби от лявата страна и тръгна да центрира една топка към нашето наказателно поле. И почти успоредно с мен вървеше и Торес,
който също отиваше напред, където ще посрещне топката и да я вкара в нашата врата. Да, но аз го изпреварих. Сложих си главата преди неговата и забих топката, казах преди малко. Така не спасявам, че и аз се очудвам дали може така да стане. Още го преживяваш. Да, е. Още го преживяваш. Не може, не може без това. Да, още им път, ако кажеш, стане. Да. И така беше отбелязването на този гол и след това загубихме 3-1 тази среща. Казах и преди вече два, може би сега за трети път. Португалия бяха много силен отбор, бяха модния отбор тогава, ако мога така да кажа. Те излязаха на мода и се класираха трети. И то с добра игра, с добри футболисти, с определен стил на игра. А и след това, мисля, че те 4-5 години продължаваха да диктуват модата в Европа като футболисти. Идваха по-късно и тук в България под името на, и не под името, а под стража, под патронажа на Бенфика, където бяха повечето футболисти, бяха доста, голямата част от тях бяха в отбора. А защо даже на Герена? Защо даже? Да. И това. И така, това беше нещо, което исках да споделя с вас, като спомен, който няма никога да избледне в мен. Сподели го вече и на целослушание на по-голяма аудитория. Предполагам, че утре някои от вестите ще гръмнат с тая вест, тъй като аз съм пазил това нещо. Много да не говоря, да не се хваля. Те хората това нещо. Знаят. Те хората знаят. Не е новост. Да. Не е много. Стига. Не е много. Благодаря. Да. Днес думата и на господин Васко Колев. Георги Аспарухов е направил своето име в мачовете срещу най-големите отбори и заслужава Левски да изиграе матч срещу един от най-големите отбори в света в негова чест. Искам да благодаря и на хората от Moco Solution, които също поемат така рискове да се опитат заедно с клуба да направят нещо, което до този момент в България не е правено, а именно подобен матч, който не е част от официалния календар на спортните турнири. Да доведеш Boca Juniors в България изисква огромни усилия. Да гледаш Boca Juniors вероятно е възможност, която се случва веднъж в живота. Струва страшно много да отидеш в Аржентина на крак да ги видиш и е нещо, за което мечтаят много футболни запалянковци по света. Аз очаквам да се получи празник, който да бъде част от историята на Левски. Смятам, че историята на Левски заслужава подобен матч, включително не само Георги Аспарухов, но множеството велики футболисти, които са играли в Левски, които са така допринесли за част от славната история. Една част от тях са и на нашата маса. Това са Сашо Костов и Иван Вуцов, които са институции в спортната история на Левски. И като играч Иван Вуцов, и като треньор, който е водил Левски в един от най-големите му мачове. Да играе срещу големите отбори е не само привилегия, но и нещо, към което всеки голям отбор се стреми. Тогава си голям отбор. И в това отношение този мач има отношение не само към историята на Левски, но и към бъдещето на Левски, защото в крайна сметка и нашия отбор ще може да премери силите си срещу един от световните образци. Мисля, че всички привърженици чакаме този мач с нетърпение. Срещу голям отбор Левски не е играл, не е домакинство от 2007 от мача с Барселона. Както чакаме все още дълго време трофей, така чакаме и това нещо, което ще се реализира като празник за всички ни само след два месеца. От мен това е.
Както казах в началото на пресконференцията, матчът ще бъде само черешка на торта, самата игра, самата съпоставка между двата отбора. В тясното сътрудничество с Левски, с помощта на всички тези прекрасни хора, отдясно на масата ние подготвяме множество изненади, не само архивни кадри. Страшно много неща ще има и ще повторя отново, че това е събитие. Шоу, ивент. Юбилей, ивент, нали? Можем доста синоними да изредим, някои български, други не. Но ще направим нещо, което е много рядко срещано, не само тук за нашите земи. Така че се подготвят множество неща, някои от тях ще разкрием във времето до събитието, някои от тях ще останат изненади за хората, които ще присъстват на стадиона, но смятам, че има много какво да се види и какво да покажем. Работим отдавна, вече може би месец се работи по събитието като цяло.